Готови ли сте да играем на игра? Аз лично мисля, че бях, когато чух, че ще правят нов филм от Soul проекта, но излизайки от киното с нощи, след като изгледах новия девети филм о Spiral from the Book of Soul или на български просто спиралата, искаше ми се въобще да не бях започвал тази игра. <laughs> Аз а, преди да навляза в ревюто, искам да, да сложа няколко големи дисклеймера, така да кажем. Аз обожавам Soul поредицата, ще я защитавам до гроб, заедно с Halloween, както виждате отгоре. Тези две поредици така се борят за първото място в сърцето ми. Обожавам а, въобще хоррор поредиците и Soul е... А, ако искам да си правя едно стабилно кардио, всеки филм от Soul е като едно кардио, където наистина в рамките на 90 до 100 минути нон-стоп пейсинга е супер бърз и нон-стоп има кървища, убийства, не спираме да мислим кой е убиеца, защо го прави, нареждаме парченца от пъзел, аз обожавам ребоси и пъзели за нареждане. В съчетанието от тези графични сцени с капаните, които са супер креативни в повечето филми, съчетание с този велик обиец Джон Креймер, който се издигна до един култов статус вече в хоррор жанра, и като сложите вече а, начина на заснемане и въобще всичките тези а, неща, които трябва да си паснат едно с друго, цялата тази мозайка от парченца. Наистина, много-много-много харесвам този франчайз и трябва да ви кажа, че ентусиазирах се, когато разбрах, че ще правят нов филм, но за също време, но пък ентусиазът ми беше много умерен. Това ревю ще бъде малко дълго, именно заради моята любов към франчайза и към желанието ми да обясня защо филмът не сработи за мен. Без да навлизам в спойлери, знам, че всякакви детайли относно сюжета на, на филма се пазят в тайна до последно. Не искам да развалям кефа на никой. Просто, поради моята любов към франчайза, искам да ви дам няколко по-подробни штрихи за това защо филма не работи и защо може би не трябва да си го причинявате на голям екран. А може би би било по-добре да го гледате на малък екран, ако въобще имате желание да го гледате. А, бързам да кажа, че как че обожавам франчайза или поне първите 6 филма от него. Мисля, че първият филм е велик. Знам, че много хора го а, така, сравняват с бледо копия на 7, а, което наистина до някъде е така, но въпреки всичко, според мен, Джеймс Уан успя да остави своя отпечатък в хорор жанра с този филм и изключително много ми хареса. След това продълженията бяха страхотни. Държа да отбележа, че режисьора на този филм е Даран Лин Бозман, който всъщност режисира Сол 2, 3 и които са всъщност най-силните продължения заедно с шестицата. Шестицата получава доста незаслужен хейт, тя е, може би, едно от най-добрите продължения. И бързам да кажа, че петия филм беше окей, okay, пак беше в същия така, график на поредицата, така да кажем, просто беше малко по-слаб, но също времено даде един много добър бекграунд между Хофман и Джиксъл което много ми хареса и също време имаше пак добри капани в него. Просто беше най идея по-слаб от предните. И накрая Soul 3D, който завърши поредицата по един доста очакван край, което е нали, много странно, че казваме за Soul, че има очакван край, но наистина беше доста очакван, но също време доста слаб от към 3D, от към горе ефекти и въобще имаше доста лоша актьорска игра. Въобще седмия филм беше наистина доста зле, но поне беше в същата, същия канон на поредицата и успя да даде на феновете края, за който ние, така да кажем, мечтаехме от толкова години. и след това дойде изведнъж този ребут, наречен Jigsaw, който излезе преди няколко години. трябва да ви кажа, че аз не харесах особено този филм, макар визуално и тематично да продължаваше естествено събитията от предните филми. Не останах особено така впечатлен от него. Беше файн. Просто беше пореден, а, пореден, епизод от дълга хорър поредица и беше доста забравим и от тогава не съм го гледал. Мисля, че гледах го само веднъж на кино, от тогава не съм повече. И сега идваме до Spiral. Това е деветия филм в поредицата, както споменах по-рано. И малко бекграунд преди да наминем в самия филм. Крис Рок, който е известен със своите комедийни изяви, е отишъл при студиото и явно имал много добра идея. И а, според мен, гледайки филма вече, без да навлизам спойлери, той просто според мен си е казал Ей, вижте какво става последно време в Америка. Полицайите се държат супер зле с черните хора и още с хората като цяло. И мисля, че е време да повдигнем тази социална тема за коментар във филма. Нека да направим един нов спин на франчайза, където новия убиец ще се опитва да наказва Ченгета и всъщност през цялото време героя е на Крис Рок, който е основният детектив във филма. Той ще е попетите му, заедно със своя баща, изигран от Самел Джаксън и с неговия а, партньор, а, който е стажант всъщност и трябва да го обучава едва ли не. И идеята е те да намерят този нов убиец, който избива ченгета, но също ще има социален коментар за това какво се случва в момента в щатите. Не знам колко от вас а, са запознати, но обикновено когато такива големи холивудски проекти трябва да им се даде зелена светлина, за да влязат в продукция, Едно от изискванията на студията почти винаги, не винаги, но почти винаги е филма да има някаква нишка, нещо свързано с социални теми, които в момента върлуват въобще в света. Нещо с което един вид филма да бъде по-релевантен за аудиторията, за да може. Да ги накара един вид да се свържат повече с самото заглавие И съответно да оправдае наливането на толкова много милиони долари в такава продукция Окей, Крис Рок е имал добра идея Наистина, живейки в Америка, аз виждам проблема с полицайите всеки ден Нон-стопчета новини за полицейска бруталност Няма да споменавам въобще нещата за Джордж Флойд и за други чернокожи американци, които загубиха живота си миналата година Лека им пръст Uh, наистина уважавам Крис Рок за идеята, която въобще е имал и за това, че е решил да ревитализира поредицата, като отиде и така поеме щафетата и наистина се бори като фен на франчайза да направи нещо ново с нея. Много бях скептичен, когато научих за неговото участие. Станах още по-скептичен, когато разбрах, че Саймъл Джаксън uh, също ще участва. Наистина uh, много бях на ногти през цялото време какъв ще бъде финалният резултат, но все пак исках да дам benefit of a doubt. И това, което се случи като крайен резултат, за мен лично е най-лошия епизод в цялата поредица. Ще обясня защо след малко. Ам... Пак казвам, нищо против Крис Рок като човек, но според мен той трябва да си знае мястото и трябва да стои на комедийната сцена или да участва в някакви комедии. Хорър жанра не е за него. До сега не съм го виждал в сериозна роля, макар че чувам добри неща за ролята му в четвърти сезон на Фарго, до който ще стигна скоро, надявам се. Просто в този филм той играе, както казах, основният детектив, който поема случая с убийствата и се опитва да намери убийца. Крис Рок има буквално две измерения за целия филм. Той или е сериозното Чинге, което казва сериозни неща, но въобще не му отива, или същевременно пуска разни шегички от тук-от там, колкото да се покаже, че той е Крис Рок и повечето от тях въобще не попадат в целта, но също, времено има и трето измерение, където той не спира да крещи през целия филм. Във всяка сцена, в която го видите, почти всяка сцена, той не спира да крещи и всичко е толкова такъв голям фалш, толкова фалшиве, че просто не се търпи в киното. Около мен имаше хора, които почваха да се смеят не на това, което той казва, а на актьорската му игра. И тук идва проблема не само в него, но и в режисьора Даран Лин Бозман, защото той като режисьор е длъжен да Насочи актьорите какво се изисква от тях в конкретната сцена, за да може актьора всъщност, да пресъздаде емоциите правилно на екран. В случая Крис Рок се проваля в почти всяка една сцена и тъй като актьорската му игра е лоша и харизмата му въобще не пасва на това, което се опитва филма да, да пресъздаде, още на първоначално ниво аз бях изгубен и не можах да се свържа с главните герои. Нещо, което въобще не се беше случвало с повечето продължения от поредицата, ако хванете който, която и да е жертва от някое от продълженията, всеки от тях имаше малко или много повече харизма от това, което Крис Рок ни дава за продължение на 90 минути. Продължаваме натам с Самуел Джаксън. Неговото екранно време е изключително кратко, без въобще това да бъде спойлер, не трябва да се очудвате, но ролята му е изключително, как да кажа, проблематична от тази гледна точка, че той служи. Uh, като плод девайс за някои неща да се случат във филма и аз лично не бях особено очарован от това как те го използваха във филма. Също времено uh, не мога да не спомена и uh, Макс Минела, който всъщност е този uh, партньора на Крис Рок във филма. Той е другия по-известен актьор, на който се обръща малко повече внимание. Uh, Неговата игра беше окей, okay, не мога да кажа нищо кой знае колко впечатляващо. Просто това, което ме очудва е, че филмът има доста висок бюджет, за разлика от предишни филми, тук са похарчени 40 милиона долара. И въпреки, че има production value, виждате как всеки кадър наистина е пипнат от още операторска гледна точка, от режисьорска гледна точка, наляти са пари, за разлика от предишни филми, които се развиват винаги в някакви тесни пространства, в някакви стаи или в някакви мазета, коридори, складове. Тук има доста екстериорни сцени, доста пътуване с коли. Филма започва да излиза от комфортната си зона на тези мръсни тесни пространства, което аз лично от една страна приветствам, от друга страна въобще не съм щастлив, че е така. И се радвам, че се опитва да направи нещо различно, но същото времено няма голямо основание за това нещо. Екстериорните сцени не играят кой знае каква роля. И интересното е, че както с първия филм, когато много хора обвиниха Първия сол, че едва ли не се опитва да е клонинг на 7. Този филм също прави отново тази грешка до някъде, че имитира 7 в много отношения. Всички знаем, че а, имитацията е най-искрената форма на ласкателството, както казват хората няма лошо да се вдъхновиш от други филми и да се опиташ нали, да направиш нещо свое, но тук аз наистина виждам страшно много прилики с 7, които не се получават. Също време има малко наченки на тренинг дей с ден за Вашингтон и финалният резултат просто не е добър. Наистина не е добър. Не мога да навляза в специфики, защото ще вляза в спойлери. Трябва да го видите сами, за да разберете за какво говоря, но самите интеракции между героите на Минела и на Рок наистина не ми бяха достатъчно, че да се атачна към тези герои да, да, да ми показват тях. не може да говорим за за, за сол филм без да навлезем поне малко за капаните да говорим. Този филм има капани, но те са по-малко на брой и сякаш така остават на задната седалка. Филмът прекара повече време с героите, но както казах, за героите е ни пука особено. когато говорим за самите капани, бих казал, че те са креативни от гледна точка на това как се свързват с жертвите. Но изпълнението на самите капани и тяхната усложненост, вкарвайки ни големи машини, по-голямата част от капаните изискват големи машини, ги прави малко невъзможни за изпълнение и а, наистина не ми допадна начина по който са заснети. и Всички знаем как един от запазените трикове въобще в джоба на Даран Лин Бозман от неговите продължения е този франтик начин на заснемане, как камерата почва да се движи много бързо или почва така да забързва и да забавя темпото. Наистина има много интересни ракурси, докато тук им чуш, че Даран Бозман почти не използва тези трикове и е решил за много по-линиарен и по-изчистен вид на заснемане, който няма лошо на пръв поглед, но им чувство, че не той, а друг режисьор е режисирал. Наистина останах разочарован от него в този филм, че той се опитва да излезе от комфортната си зона, защото не ни дава нещо ново. И когато гледах капаните си, не тръпнах въобще за жертвите, не ми покаше за жертвите и въпреки, че имаше гор ефекти, просто нито един от тези капани не може да стъпне на повече от половината епизоди от поредицата, които сме гледали до сега. И накрая просто бях, ме. смисъл. Имаше креативност в тях, просто не бе развита по такъв начин, по който да ми пука. Нито един от тези капани не може да се мери с а, а, басейна с а, спринцовките от а, втория филм. Или въобще всички знаем ревърс uh, Bear Трап от първия филм, който беше саманда Аманда. Има и такива по-простички капани, които те карат наистина да се чувстваш некомфортно в uh, седалката в киното. И да, да ти пука за жертвите и наистина да, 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 да викаш за тях да, да оцелеят. А тук мен не ми пукаше за нито една жертва, не ми пукаше за нищо. Капаните бяха едни много изтискани от пръстите, така да кажем. Много недобре направени и... Филма наистина се проваля в много нива. Когато ви кажа, че капаните не струват, значи наистина Сол се проваля на едно много фундаментално ниво. И няма да навлизам в спойлери относно финалната развръзка. Наистина не искам да ви развалям малкото кеф, който може евентуално да изпитате, но гарантирам ви, че няма да останете доволни. Наистина не съм чул до сега един човек, който да каже, вау, развръзката беше уникална, ние я очаквах, не можах да въобще да разбера, че така ще стане. И м всички знаем как а, накрая всеки филм на Сол завършва с Game Over Тук, без да навлизам в спойлери, няма гейм овър, има нещо друго, но на мен лично не ми хареса. И а, малко беше като сапунен на опера цялата развръзка с героя. Пак казвам, не ми хареса. И а, дори музиката на Чарли Клаузър, която е доста символична за всичките филми, тук почти не отсъстваше, въобще не се усещаше. Накрая а, самия трак, който винаги чуваме, когато започне да тече развръзката и убиеца започне да обяснява какво се е случило. Всички знаем Hello Zep, музиката, която е във всеки един от предходните филми. Тук тази музика е има, но е преправена и едно от нещата, които ме накара да кринч на дори повече, беше музикалното видео на този рапър, който въобще е взе тази музика и направи някаква отвратителна песен с нея. Между другото, като казвам музика, в филма още в началото има със страшно много рап, може би защото е Крис Рок и той си е казал в договора, виж какво, аз искам да съм не само главния герой във филма, искам да съм продуцента, обаче искам да има и черна музика във филма. Което е изключително дразнещо. Аз ви казвам, вие седите в кино, аз седа в киносалона, Гледам филма и очаквам да гледам филм от соло по и имам чувство, че гледам някакъв модерен хоррор филм, който е пародия. Наистина не само музиката, не само отвратителната актьорска игра на всички, които са събрани в каста, но липсата на хубави капани, липсата на добра развръзка ме карат да дам изключително ниска оценка на този филм. В момента той има 45% в Rotten Tomatoes, ако не се лъжа. Изключително щедра оценка. Аз бих му дал 3 от 10, може би 3,5 по, по, по милост. Много, много слаб филм. Бих гледал всеки друг филм, дори бих си пуснал Jigsaw или Soul 3D, но не бих гледал този филм отново. И ми е изключително тъжно, че Данан Лин Бозман разочарова за мен. Той е режисьора, който след Джеймс Уан той си остави най-силно отпечатък в тази поредица и неговите продължения са велики. Аз ги гледам и до ден днешен и просто ах, ахнах, когато излязох от кинозалата и си казвам, това не може той да го е режисирал. Според мен има огромен корпоративен натиск от продуцентите, които между другото са същите продуценти на всички предходни филми, но те явно са алчни за пари и е имало огромен корпоративен натиск не само да се апрувне идеята на Крис Рок, но идеята е да се вземе Крис Рок като една емблема в комедийния бранш, заедно с Самел Джаксън и те да бъдат нещо, което ще продаде този филм на масите, за да може филма да направи още повече пари. А нека не се е лъжем, Сол е една огромна машина за правене на пари. И тук ми се сещам, искам да се върна назад малко и да кажа, че от първия сол до седмия филм беше страхотно всяка година, когато дойде Хелоуин, ние да знаем, че идва нов сол филм. Дойде ли Хелоуин, той даже така беше таглайна на поредицата. If it's Halloween, it must be сол. И това беше страхотно. Аз нямах търпение, всяка година е така. Филмите се правиха на много нисък бюджет, много бързо, което беше страхотно. И накрая може резултата да не се харесва на всички. Никой не казва, че това е някакво велико кино но не на празно това е най-печелившата, най-доходоносната хора по рейца. Тя имаше своя апил към масите хора, които обичат такъв тип филми. И да, знам, че много хора го оплюват като торчър порн. За мен това не е торчър порн. Може би Hostel Е или някои от тези други филми. Но за мен Soul не е такъв филм и според мен има много лоша репутация за това нещо и то не заслужена. Но ми харесваше идеята всяка година, като дойде октомври месец, трябва да гледаме Soul. И отиваш и гледаш и дори филмите да не са на ниво като предходния или следващия, пак бяха на едно такова приемно, средняшко или малко над средното ниво, което те кара наистина да излезеш от киното и си кажеш, ей, какво ли ще направят следващия? Ей, видяли как този филм се свързва с предходните филми? Парченцата започват да се наместват малко по малко. Отговаряш си на въпроси от предните филми. Малко беше като една всеразращата се селена, която наистина с всяко следващо парченце допълваше предишни парченца, отговаряше на предишни въпроси и всичко накрая стана като един голям хубав кръг, който затвори всичко и ние нямахме почти никакви останали въпроси. И сега с Jigsaw и с Spiral просто нещата започнаха да дерейлират, да излизат извън контрол. И имам чувство, че на продуцентите вече не им дреме, те просто искат да правят пари. И не мога да повярвам как за този филм са дали повече пари, отколкото дадаха за първите 3-4 филма, събрани заедно. И просто нещата не пасват, наистина не пасват. В момента бъдещето на франчайза е ясно, този, този филм със сигурност ще си избие парите, той вече е по кината, но те вече обявиха, че ще правят десети филм, за сега озаговен Soul X. И, и ясно е, че тази, този франчайз няма да умре скоро време. Той ще бъде безсмъртен като Джейсън, като Майкъл, като Фреди, като Хелрейзър. Ще продължаваме да виждаме продължение от този франчайз просто защото се прави за малко пари, а прави много пари. И не знам, не знам какво да очаквам вече за в бъдеще. Наистина, като един наистина die-hard фен, ще ходи, ще гледам всеки филм, ще се надявам на някое адекватно продължение. Но истината е, че откакто Тобин Бел вече не е закачен към франчайза и е, сценаристите на Джиксо, които са между другото същи сценаристи на този филм, въобще не струват и не могат да пишат. Наистина ми е тъжно да гледам как Холивуд твърдат пари по някакви неадекватни актьори, по някакви аматьори, когато става въпрос за сценарии и финалният продукт наистина е много лош. Много, много лош. Единственото, на което се надяваме е, е, Марк Бърк и Орен Колс, които са продуцентите на този франчайз, да е, наистина, да се стегнат и да вкарат пари в нещо по-креативно, по-добро. Направо не мога да си представя как ще изглежда този филм, ако някой е добър режисьор като Финчер или въобще някой друг хора режисьор, ако щете Скот Дериксън, някой друг, който можеше да хване юздите на този франчайз и да го направи дори с по-малък бюджет, просто да го направи такъв, какъвто трябва да бъде. И не е нужно Тобин Бел да бъде във всеки филм, няма да казвам какво е неговото присъствие в този филм, но не е нужно неговото присъствие да бъде насякъде. Както видяхме, успешно между, между четвъртия и, ш... и седмия епизод, успешно той беше така въвлечен във всеки един от тези филми и неговите участия в флашбак сцените бяха така оправдани и наистина подплатиха повече героя му, неговите мотивации, и неговото отношение с Аманда, с Хофман и с другите герои и беше перфектно направен. И вместо да имаме копикят убийци за напред, които да се инспирират от него, аз лично мисля, че има много по-добър начин да се направи това франчайз за напред, като пак го инкорпорейтнат от предишните филми. А, няма да навлизам в детайли в момента, ревюто не е за това. Но друго нещо, което също е огромен фейл, и не мога да повярвам как Даран Лин Бозман въобще се е подписал на това нещо е. Убиеца във филма използва същия костюм на прасето, както от предишни филми, всичко като методика на изпълнение е същото, но гласа му е изключително различен. И още от първата сцена, в която чуете гласа му, просто звучи пародийно. То, това не е сол. Това, това не е това даже не е хорър, то не те кара да, да настръхваш, то просто те кара да се смееш. Вижте какво, какъв е гласа на Джик Сол в един от филмите за Сол. So И сега вижте какъв е гласа на убиеца в този филм. Hello, The train is in какво мислите за това нещо? Аз лично мисля, че просто наистина това е безумно. Това е кринч, това е пародия. И това беше във всяка сцена, в която има жертва в капан. Ти чуваш този глас на убиеца, който обяснява какво трябва да се случи. И аз просто ахнах как може продуцентите да се подписали на това нещо. Аз не искам същия глас като Тобин Бел, но съвсем спокойно те можеха да преправят гласа му да звучи малко по-мистериозно, малко по-дълбоко, дрезгаво, да бъде нещо симиларно с това, което беше на Тобин Бел. Тогава наистина човек може да влезе в цената и наистина да изпита малко или много някаква тръпка. А така, аз наистина, в момента в който вида записа, аз вече знам какво да очаквам и мен ме напушваше на смях. Аз не можех да бъда да, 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 въобще да гледам сериозно на тая лента. Uh, не знам как Джеймс Уан или Уан които са продуценти на всеки филм от поредицата, как въобще те са се подписали на това нещо. Явно и на тях им трябва да се още пари uh, и се опитват да държат малко или много някакъв креативен контрол, но аз не мисля, че те още даже са имали пръз в цялата работа. Всичко е по договор, всичко е по сметка, те са си получили чековете. Файн, радвам се за тях но не мога да повярвам, че както те, така и продуцентите, така и Даран Ли успяха толкова ниско да свалят летвата. Всеки хоррор франчайз има своите стинкари, Петък 13 си има своите със сигурност, Хелуин даже си има своите възкресения <към>, към теб гледам. И наистина не мога да повярвам, че трябваше да се толкова години чакане и по време на пандемия, когато не всеки ден ходим на кино, беше много тъжно да изляза от киното и да, да съм с толкова горчив вкус в устата. Не знам какво се случва, обаче вече сме а, средата на май и имам чувство, че все още януари. Не спираме да виждаме лоши филми по кината, било то Chaos Walking, Godzilla срещу Kong, Spiral. Въобще, какви ли не филми излязоха през последните 4-5 месеца и почти нищо не е достатъчно добро, че да си каже човек, вау, нали, беше супер филм. Спирам до тук, може да си говорим цял ден за Soul, интересно ми е вие какво мислите, има ли фенове от вас на франчайза като мен, и въобще, гледахте ли филма, какво мислите за него? Може би аз греша някъде, макар че се съмнявам. Наистина, ако гледате филма, съм сигурен, че ще се убедите поне за половината от нещата, за които говоря, че са така. Кажете в коментарите какво мислите, каква ви е оценката за филма, кой ви е любимия филм от франчайза и каква е насоката, която според вас продуцентите трябва да вземат за напред, за да може този франчайз да влезе в правилните релси и наистина да направи нещо ново, свежо и да доразвие франчайза. Това бях аз, Водж Гиргиев и ще се видим съвсем скоро на кино.